Днешният епизод на GTA 5 ще убиваме голямата банка. Разбира се, няма да бъдем оставени от полицията дори и за секунда. Така че ще бъде изключително трудно. Дали ще успеем да се справим, предстои да видите. Разбира се, вие ако искате още GTA клипове, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че днес има шанс да съм на живо в Twitch, както вчера бях. Така че ако не знаете профилът ми там, ще го намерите долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. А, каква случайност, аз съм криминален! Василе, отвратителен. Аз не моля да джойна другия тим. Ох, чакай, че нещо. Ох, някакъв нерв на крака. Ох, пилота е Леле Арабин! Той ще гърми! Да видим сега, господин Велинов, колко добър полицай е наистина. Това, защо ме караш да трай харва? Мърдав си, не казвам, че ще избягам. Играл съм бъстет сървъра, знам, че е много трудно, така че... Пак и напрежението малко не издържам. Леле, това ли е полиция? Гледай какво прави родната полиция. Сега гледам точно нашата. Я презареждаме. Горе ръцете! Горе ръцете, ще умрете всички! Долу гащите ти, жено. Мале, тая е дебела. Така, залагаме бомба. Бум! Да не стана да е смакало. Тега. Боб уби друг полицай. Ай, той ми сваля от армара! А, той какво прави? Брат. Кой? Илон Мъск е превзел банката. Тега. Ей, сега да не умреш от полица. Не го стреля, не смей да не го стреляш. Ти мене ли ще стреляш, бе? Ти мене ли ще стреляш, бе, пустиняк? Скандален. Не ми кажа, че го сгиби. А, какво стана? What? И долу метна бомба. На полица долу. Да, ама, това не беше моята бомба. Нещо бъгна тежко. Здравейте, приятели! Да ви пикам на колите! Айде, чао! Така! Въй, човек! Тая кола много занася! Ще се справим! Добре! Лестър ми е поръчал самолетче. Въй, тия маняци дойдоха вече! Оле, ле, това пиче зад мене. Беги! Тука как ви тролнах, сладко! Какво става, приятели? Хващате ли ме? Аз съм зад тебе, нали осъзнаваш? То май само ти си зад мен обаче. Останалите не знаят какво се случва. Така. Тъпо, той е сега какво ще била. Имаме буст. Добре, изобщо няма полиция около мен. Да, бе, да. Тофу само. Да, съм за това. Пит маневра. Абе, ти съм мизерна работа. Ааа! Това не беше много добре. Да му сте не видим, много сте бързи, бе! Да.
пак ти скандалните типове. Опа. Охо, супер. Много готин буст взех. Така. Тука ви джабейтнах всичките. Карай се, Тофифи! Напрежението е на максимум! Майко! Позех! О! Скарай се, бе! Ето го! Мамицата на посънчване. Вътре, вътре, вътре! Айде! Не, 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 вътре. Не мога, те ме блъскат много, брат. Удри! Много ме блъскат. Отлетяхме! Е, това няма ли да се затвори? А, добре. Много добре, много добре. Хвата ми стана на Сиджук, да. На няколко момента се напрегнах, обаче бустовете ми помогнаха. Предпочитам килограми пред скорост на този моб. Маля, някой е взел 200 ли бе? Защо толкова много хора ме блъскат? Защо толкова много хора ме блъскат? Умрях първи, брат. О, Турбо, здрасти, здрасти! Къде си, Велинов? От фъгъла. О, идвам да ти е тясно. Защо моите ме шиват? Защо моите ме шиват? Умри! А така, червения! А така, разтъпихте по задника и подскочи. Жив ли си, бе? Жив съм. Зелено. Така. Осигурявам се. Ема тук бе. Уши бях много лъкът. Бот! А, бат на моя екран те ударих. Май ще ме шиват отзад. Аааа! Велинов! Айде! Айде за салон! Чак са, ноле, ноле! Не бе, аз ме не рунт ник бе. Не, аз ме не рунт към рято начало. Абе, какво става, аз добре. Отворите ни 2 на 0. А, добре, ясно, супер. Къде си е, Василия? Мамицата ти! Ау, как умря! Ще по-удем. Да мънитвах за тебе. Леле, Радо е убил Тофифи, а те са от един отбор. Браво. Милото Тофифи. Червен. Леле, зад мен не виждам един как се засилва двама. Аре, Василе, падай, седи, бе. Брат, и двамата мои умряха. 5 на 10.
Ой, брат, чувствам се като в кошер! Отнете го, бе! Един! What? Как го има драник? Их, това не успях! 5-5! Оооо! С един рунд! Ви изстрелваме всичките! Лека! Да, само гледай! Ето, айде! Мачкай! Опа! Насилие да ти бъгне играта, паднеш. Какво стана, бе? Изведнъж ме 2 в 5! Това пич някакви шутове раздава. И шутове, бе, това автомобил, бе, се. Играй карате. Оц! Лека! Айде! Толкова сме беше. 3 рунда. А, тук free for all, ли? Да. Няма парти. Без таргет! А може, да. Айде, започваме. Един вече се самоуби. Май малко подръни със скачането. То също с някого човека даже. Ох, чай, че се хлъзгам. Какво шанса да умра първи, бе? А, леле! Аз тука изтресох няколко хора, обаче не умряха май. Олеле, олеле, олеле! Супер направо. Голяма блъсканица, голямо чудо. А то се върти ли, бе? Ай, приятел, съжалявам, ама трябва да те убия. Беше ми удобен. Един долу. Опаля. То не го оцелих като хората. Ау, по таван съм. Така, пазим се, пазим се, пазим се. И нагоре. Има ли мъртви? Да, един умря. Охо, подскачаме, подскачаме. Но някой съм му направил рампа, съжалявам. Оу! Тагере! Няма да умра пък. Ха-ха, не си познал. Леле, това с подскачането на колата. Ох, Нерото, защо е по-голяма рампа от мене? Лошо, лошо. Излязох от смъртта, човек. Въймиш ги! Кой да си харесам? А, въртиме се. Малко спокойствие. И в същия момент шибане на безобразие. Който се обърне по гръб, всички ще го тряскаме. Така че... Не. Оп, под тебе съм! Леле! Как ме настъпи по главата? 3 минути. Тука времето е доста обаче. Физиката на купчето е брутална. Тагера, изскочи! Ох, ако се бях засилил към него, можех да го изтрескам много сладко. Май замина. Дали ще успее да излезе? Умря! Едно в едно съм! Ела, приятел! Тук сега ще е до голяма доза късмет. Ела, бе! Да видим. Ето го. 2 минути и 20 секунди. Както има време, така и няма. Тъй, че... Той май умря. Не. Изскочи. Да, скочи по мен. Абе, как се спрете? Леле! Бях заминал за една бройка. Бързел. Умря май.
Излезе, къде е? Къде е? Не го виждам някъде над... Ето го. Над мене. Брат, не мога да го настигна да го ударя, разбираш ли? Аааа! Въртиме се. Девето ниво. 20 секунди! Няма никой да спечели, трябва да го убия! Не мога! Той е по-маневричен, аз по-бързо набирам. И се телепортира. Е, what? Добре, той е пич! Няма, GG. Равенство. Брат, когато и да го пипна, той просто... се телепортираше на сантиметри от мен. А, няма равенство. А това е било за рунда ли, бе? Объркал съм. Май го убих. О-о. Много лошо. Ела, бе! Ща изям? Брата, ма той се телепортира! Как да го ударя, виж го! Не му достига рампамета. Ама, не, аз ти казвам, той читва тоя. Ооо! Ще спреш ли да се... Човек! Влязох под тебе! Умри. Умря! Мачкай! В последната секунда! Айде! Лека! Надявам се да не се стига до втори такъв бой. Чай да го изнесем от още сега. Ау. Чай, фърлям се за респаун на колата. И let's go. Накъде? Списа гол, се метнах за се респауна. А, браво, браво. Добре преценяваш нещата. Няма да бързаме. Няколко човека си заминаха. Охо, това къде излетя? Трябва да се предпазя само в началото, докато е пълна лудница. После вече е по-лесно. Ето за това говоря! Майко мила, той е маняк. Аз дори не се опитвам да блъскам, просто гледам да се пазя. Така. Мале, мале, колко ми е лошо от това шибане. Пак ли в кръг, бе? Някой трябва да ми даде... Деган! Не! Топича съм уби заради мене! Ха-ха! Не ме оцели! Лека пешофилията! Айде, бе, купче! А, така, завъртя се малко. Опа! Мали, той е странично как му удари. Това заболя. Много стабилен сблъсък. Да видим на къде сме. Нагоре. Кой да изтряскам. Ето си я тука. Боц! По-оспорвана е тази игра, обаче. Доста по-даже бих казал. Много е тъпо. Мене ме кефи. А, какво стана? Брат, нямам скорост! GG. Тос пък. Аз възкръсвам винаги. Не, той ако видях как се беше засилил! Засилил на следващия рунд, тега паднеш. Бам! Атанаско, брат! Лели, къде го изпратих? Съжалявам, беше ми просто... на възможно най-удобното място за шибане. Колата. Опа, да. Вече имам. Не го си. Оц. То не го видях.
Ай, как го обърнах, ако знаех, щях да го доблъскам. Да не ми правите рампа, ей, внимавайте. Седмо ниво, още веднъж се въртим. Хубаво бъгнах с този пич. Седмо ниво сме останали 7 човека. Опа, е, сега ще умрат доста. Той е Диман Мали, как го прекара вътре през купчето. Оу, оу, оу. Някой ще умре ли? Ето е пича. Не стана както си го представях, ама пак по него ударих. Под него. Вот. На къде? Пак се въртим. И ако бях малко по-бърз. А! Готино. Девето ниво. Пак. Лошо ми е. Таван. Димон драгваме. Удри. Минах под него. Колата ми е много ниска. Някой умря. И още един. И тия там май умряха. Аре, едно в едно. Аре, бе, сега вече умираш. Айде, лека! А, още един има, бе! What? Леле, много лошо. Умирай. Едно в едно! Умирай. Той е принцип по-лоша кола от моята. Какво ли ще стане? Сега ще видим. Наблюдаваме в момента. Добре. Какво се случва? Аз нямам контрол над колата си. И че оживя. Е, тук вече... Мали... А, не? Не, добре. Ела, ела. Умря май. Глъснах ли го? Излезе. Не знам. Оу! Охо-хо-хо. Това не беше много приятно приземяване. Еми, джи-джи, това беше равенство. Нямаше как, човек, опитах се на няколко пъти. 5 убийства съм направил. Вуаля! Успяхме да се измъкнем от полицията, успяхме да спечелим един Color Dash от 3, което не е много добре. И след това на купчето на Рубик спечелих една игра и една завърших на равен. Абе, горе-долу добре. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още да разбравите, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!